Здравейте, мили моли! Добре дошли в поредицата Имало едно време с Таро. Така, тук ще разглеждаме най-различни истории и ситуации, които Таро ни покаже. Няма да задавам въпроси, а просто ще разглеждаме ситуации според това как Таро ще ги... дали е вашата ситуация или не. Може да останете и да разберете. А ако не ви резонира, просто можете да подминете видеото. Така, да започваме с Имало едно време в Таро. Така. О, тук имаме наранени сърца. Наранени сърца, предателства. Извинявайте, телефона ми издава някакви звуци. Хайде да видим. Ако вие не се препознавате в този ридинг, можете да прескочите видеото и можете да погледнете някое примерно от месечните прогнози за зодиите. Доста често смятам да правя този тип интересно. Можете да ме последвате като натиснете плюсчето, за да може да ви излизат моите видеа. Можете също да го препратите на приятел или приятелка, за когото смятате, че се отнася. Или на майка, сестра, няма значение. Така, сега да започваме. Така, тук виждам хора, чието сърце е разбито. Хора, които няма да видят. Това е за емоционално ниво. Вие изпитвате определен страст към човека, който ви е предал. Поне сте изпитвали. Имали сте така доста хубави моменти и в момента така малко вие по принцип по природа сте човек, който обича да обича. Вие сте много иновативен човек, постоянно ви идват нови идеи, но в момента като че ли малко сте се оттеглили за света и малко като че ли блокаж от срещният пол. Ако сте мъж, нали, към жените и обратното. В момента сте на етап, в който се опитвате да подминете всичко в себе си, но така за в бъдеще виждат се нови хоризонти, може би дори нова любов и така доста балансирани отношения. Виждат се доста страсти. Не спира да прекъсва. И един много влюбен във ваш човек. Ще се появи един човек, който ще бъде искрен с вас. Той ще ви обича и няма да ви нарани. Повярвайте ми, ще трябва да дадете шанс на този човек. В момента ви се вижда невъзможно. Може би ви се вижда като края на света. Отлили сте се. Музиката и филмите са единственото ви спасение. Не искате да виждате никого, не искате да говорите с никого. Но когато този човек дойде, когато се запознаете, защото мисля, че ще е някой нов човек и просто ще видите света с едни нови очи. Да, вие определено сте много наранени. Някои от вас не спят вечер. Постоянен плач. Гледане на снимки с въпросни човек. Чак на мен не стана така тежко. Може някои от вас да го усещат по гласа ми. Да, имате нужда от почивка. Но някак си ви виждам постоянно да наблюдавате профила на този човек. Да просто ви боли. Много ви боли. Да. Мисля, че за някои от вас, ваши приятели, са ви казали дори, че според тях, близки приятели, нали, че този човек не е за вас, но най-вероятно вие сте говорили като аз го познавам по-добре от вас и аз го знам какъв е. Но нека сега да погледнем в бъдещето. Стига толкова за сега. Ясно ние каква ви е ситуацията, да не усложняваме повече нещата, защото живота никога не спира с една любов. Казахме любов, излезнаха любовниците. Просто любовта ще дойде при вас. Вие трябва само да сте отворени за тази любов. И то бързичко ще дойде. Да. Ще бъде един много грижовен човек. Ще бъде един много грижовен и мил, стабилен човек, който ще ви обича и просто ще иска най-доброто за вас. Той ще работи за тези отношения с вас. Най-вероятно в началото няма
много лесно, защото вие така по-недоверчиво може би ще пристъпите към този човек, но повярвайте ми, той няма така лесно да се откаже от вас. Той тръгва с страстта си, с мисълта си, с целия. Просто повярвайте ми, след тази болка, която сте изпитали, ще дойде един рай за вас. Ето. Имате страхове и ще имате страхове, които трябва да си ги преодолеете, защото ако не ги преодолеете, ще е много трудно да се вкопчите в тази любов. Да. Някак си няма да... Наистина в началото ще ви се иска да... Ще бъдете по-затворени, по-резервирани, ще си пазите чувствата. Но в крайна сметка този човек ще работи за вашите отношения и това е. Той просто... Когато го срещнете, той просто ще се влюби в вас. За много от вас може даже да е мигновено. И тази любов ще го направи да иска да бъде вашият император, да ви пази, да ви защитава емоционално и всякак. Много ви благодаря на всички, които останаха. Ето. Просто идват само хубави неща към вас, въпреки сложното минало, настояще и вашата болка в сърцето. Ако този тип видеа ви харесват, не забравяйте да натиснете плюсчето, да коментирате и може би да препратите видео на някой, за когото мислите, че този ридинг резонира. Благодаря ви и до следващия път. Чао, чао!